Рита. Рита, дай лапа. Ела, дай лапа. Дай лапа. Дай лапа, момиче. Дай лапа. Дай лапа. Дай лапа. А така. Здравей, Рита. Здравей, голяма глава. Ела накрая да ти даде. Да, кой обича такова, а? О, говориш ли? Дай лапа. Рита, дай лапа. Дай лапа. Другата дай. Другата лапа дай. Дай лапа. Дай лапа. Дай, лапа. Браво, момиче. Браво, сладко момиче. Дай. Рита, дай. Дай. Момиче. Момиче. Дай лапа. Дай пак лапа. Живи ли? Живи. Дай лапичка. Лапа, другата лапа. Браво, момиче. Браво. Награда. Награда за момичето.